създателите на Отвътре навън и Търсенето на Немо ни разкриват един нов, неизчезнал свят. Хайде, Арло, само трябва да ги нахраниш. Страх ме е, тате. Понякога се налага просто да преодолееш страха си. Добре. Нужно му е време. Дисни Пиксар представя. Ще се справя. Този ноември. Къде съм? Битумното. Среща дивото. Това създание те защити, как се казва? Не знам. Дам ли му име мое? Убиец? Мръдли! Маниак! Спот! Ела, Спот! Да се прибираме вкъщи. Вече не ме е страх. Да видим колко си кора. Открийте едно вечно приятелство. Ако не те е страх, значи не си жив. Добрият динозавър. Ей, не! Спри! Ах, ти малък! 27 ноември в кината.